измислените героини. Тия, дето толкова сте си вирнали носовете, че до небето чак. По земя не стъпвате, толкова сте се надули. Ама като ви питат откъде изгрява слънцето и почвате да гледате тъпо и да мигате на парцали. Защото сметанката няма нищо. Ама самочувствието до небето на базата на какво бе? Знания ли, някакви умения ли имате? Някакви постижения ли? Въздух под налягане. Балони. Ама се опитвате нещо да мислите, да разсъждавате и като си отворите устата, брейнфарт. На българския по-яко. Мозъчна пръдня. Става течение. Да. Колкото по-проста, толкова по-голямо самочувствие. Ма ходи обясни, че е просто. Няма как. При положение, че всякакви льоловци им дигат самочувствието и им правят четки, защото да намажат нещо и те. По-спокойно, килимявки.